Мога ли да бъда облечен с тениска, а не с риза, ако работата ми е да продавам продукти между 5 и 15 хиляди лева? Отговорът е да. Не е необходимо да сте облечени винаги с риза, ако продавате такива по-скъпи продукти. Вие може да продавате продукти за 1 милион лева и да сте облечени с тениска. Но тук от ключово значение са детайлите. Детайлите са материята на тениската. Тя трябва да бъде от висококачествена материя. Също така трябва да бъде с изчистена луксозна щампа. Другото, което е изключително важно, да съчетаете тениската с сако. Не подценявайте аксесуарите. Задължително носете часовник. Ако моят профил ви е полезен, ви очаквам да ме последвате и да споделите на ваши приятели. Аз съм Стая Онелия и ви помагам да имате едно по-високо ниво чрез вашата визия. Изготвям стайлинги за бизнес фотосесии, защото вашия бизнес трябва да бъде забелязан. До скоро!